Има Джак Чунгва. Какво? Так, Рома не е нищо. Стоята ми ще търва, човек. Чай малко. Виж флаш. Не, спаш, бро, мираш. Не, браво. Добър старт. И ти май умираш се. Да пича е почнал сянка. Мяра има фашник, тима. Там то топа, брат. Ето Няма ви как това ще добре беше. Да, ето спрямо се, че цепира. Марио Синдро! Ходиш. Тя взема това от тя му се клерна. Той играе мида. Интересно, Джак са какво прави, няма. Аре бе, гънкни го! Ко? Гънкни го! На малко е! Ми чакай, права се гръго и чел, човек. О, май fucking god, брат. Еми, Game sense, това право. бре, то верно няма да апгрейднете. Браво. Браво. Чакай въобще. Взехме и другия директ. Се баш. Няма, брат, много мразя лигата, толкова и толкова ще игра. А, не е фиднат! Годи ми не е фиднат. 2-1 е, 150 фарм, фиднат е. Бьош го мисля, че. Няма ултимейт, няма нищо. Не. Охо, той ще се порта. Нямам телепорт. Бягай, брат. Не мога ли? Много е сак това, мамо. Не. Не вече е фиднат. Ми нормално да е 100 кусор фарм, то цяла игра не съм виждал, че само фарми, тук за кейза. Няма, брат, пак ти брейн демидж ще герой човек, ай свер. Пингван, батко. Няма тази Синдра е пълен бот да умре от рак, майка е слаб. Пингван му и лабе, маняк. Синдра си хвърли едно младо, стани го, изикил. Няма брейн демидж. Гощи ли го? Найс. Браво. Я връщам, че имам 200. Добре, те ще са заети да пушнат. Направо дайте долу. Не, право давай скачаме на Велкоза, Велкоза е безплатен, Изели също е безплатен. Идвам. Висти. Браво. Велкоза, найс. Ярена. Давай, хуй ми направо. Така, браво. Вержа.
Nemam ti se toliko bounty za project smes. Давай, човек. Тя че ми трябва 100 голд. Гледай го, брат, през 10 секунди има то тако сянка, човек, да ебат тъпия бот. Ах, че чупения герой, човек, е зеда, човек. Zero skill. Секма болс. Че оцелиш ли? Аз идвам към тя. Добре. Джакс е найс. Баронче. Баронче, Джакс е мъртъв. Малко трудно го трепиш с 102 секунден кулдаун с Shadow. Yep. Идвам. Чти съм. Найс. Дай ги нам. Як имам малко. Айде. Айде. Easy win. Аз не знам как. Take my island back. Tides of dead will herald my return. Scum. Има файн. Аз тук ставам грозен. Добре, бе, тъпети герой момент. Double kill. Направо по смърт. An ally has been slain. Dominating. An enemy has been slain. Unstoppable. Тъй като подхода лично, кита ще му игра. Брат. Абсурд. А, брат.
Цела за жета тровни между другото. Да, замисли се. Your team has destroyed Не, така. Swords poor company for a long road. welcome to Summoner's Rift. Never could stay in one place. 30 seconds until minions spawn. I will follow this path until the end. Стана за нищо нямаш обаче. Аз ко мога да му бухна. Кю. А, да, бе. Да. Да. А, добре, да, ще ги взе поне. Nothing serious. Turret plating will soon fall. Ема, как нямам фашниш? Бе, напрягам с този фаш, честно. Не умря. А, Ойля. бе, екото. Жифьората. Ще избягам. Double kill. Това не го фана. Какво стана, бе, брат? Где ти ли? Майко. Абе, брат, 4 секунди си бе, човек. Чуй ме. Пуши. Абе, пак ли ти, бе, мармот? Аре, много ли сте отворени от внимание? А, да, тая правда. Е, сериозно. Брат. Legendary. Типа майката почти. Смятай, ако не беше мила, че ще да умреш там. Да, той има ли афък?